Пред народните представители областният управител обясни, че при срещите си с кметове на общини от областта е констатирала, че едни от най-тежките им проблеми са свързани с инфраструктурата и недостига или забавянето на средствата за извършване на належащи ремонти на пътища и други обекти. Депутатите Гергана Микова се обединиха около идеята всяка от общините да подготви списък с най-спешните инфраструктурни проблеми, за решаването на които е необходимо лобиране на държавно ниво. На своята първа среща депутатите и областният управител обсъдиха и други теми, сред които тежкото финансово състояние на университетска многопрофилна болница професор доктор Стоян Киркович. В разговора стана ясно, че старозагорските депутати ще търсят подкрепа от премиера, от министърът на финансите и от този на здравеопазването за намиране на изход от кризисната ситуация. Единодушно бе мнението, че най-голямата областна болница трябва да бъде подпомогната и да продължи да работи нормално, защото тя е от стратегическо значение за здравеопазването на целият Югоизточен район.